Здравейте! Представяме ви новото поколение Volkswagen T-Roc. Абсолютният бестселър на Volkswagen на нашия пазар. T-Roc като цяло се ползва с изключителна популярност, откакто се появи на пазара през 2017 година. През 2022 година имаше един фейслифт и в крайна сметка от този модел Volkswagen продаде над 2 милиона автомобила. Само през 2024 година продажбите възлязоха на над 292 хиляди. T-Roc наистина е изключително важен модел и затова появата на новото поколение предизвиква много сериозен интерес. Онова, което веднага прави впечатление, разбира се, е изменението в дизайна. Чертите на новото поколение T-Roc приближават и тази гама до останалите нови генерации, нови модели на компанията Volkswagen. В предната част, например, личи тази връзка между едни по-плоски фарове с една светлинна лента, която във високите нива на оборудване в Airline и в Style, разбира се, осветена, както и емблемата, с една много голяма маска, с много голям спойлер в предната част. Интересно оформлението, разбира се, на целият силует на автомобила като купе, с една линия, която започва от А-колоната и завършва в Д-колоната, която от Volkswagen определят като стик за хокей, който стик за хокей наистина придава една допълнителна спортна линия общо на цялото оформление на автомобила на купето. Задната част е с малко по-издути калници, които също подчертават тази връзка с динамиката, с по-доброто използване на автомобила, с движение, с висока ефективност и в същото време наистина с изключително пъргавина. Нещо, което наблюдавахме по време на самото движение с автомобила, но това, което също трябва да се отбележи, е, че колата използва MQB платформата на Volkswagen, която дава възможност за едно ново технологично развитие на целия продукт, използване на нови системи и нови двигатели. В същото време има един допълнителен комфорт благодарение на увеличаването на дължината на T-Roc спрямо предходното поколение с 122 мм. В момента дължината на T-Roc, на новото поколение T-Roc е малко над 4 метра и 37 см, а пък междуосието е увеличено с приблизително 3 см, което има значение вече при оформлението на салона, който ще представим по-късно по време на самото движение с автомобила. Изключително важно е да се отбележи, че промените в дизайна не са само свързани с естетиката и с приемането на T-Roc като един модерен, красив продукт. Свързани са с по-добрата аеродинамична ефективност на модела като цяло и коефициента му начално съпротивление е сведен до 0,29, което е с 10% по-малко в сравнение с предходната генерация. Джантите, дори на модела, който ние имаме за тест в днешния ден, вече могат да бъдат от 20-инчови, което дава също едно допълнително спортно излъчване на колата от една страна. От друга страна, самите джанти са с възможности, както е в нашия тестови модел, да бъдат с покрити капаци, което също да подобри ефективността при използването на колата. Защото тя е ключова при представянето, изобщо при използването на един подобен продукт. Модерният външен вид на модела се подчертава от много важни елементи, като матричните IQ Light светлини, в случая с по-високите нива на обзавеждане, 3D оформлението на задните светлини с така също една много динамична линия, която показват на оформление на цялата задна част. И тези елементи имат значение при оформянето на представата за новата кола. Разбира се, важна характеристика е и обема на багажника, възможността за пътуване на по-дълги разстояния. При новото поколение багажният обем е 475 литра, т.е. с 30 литра повече отколкото предходната генерация, което е още един допълнителен плюс.
Освен това има две нива на багажния обем, разбира се, за по-доброто разпределение на предметите, така както ни е по-удобно. T-Roc се предлага в 4 нива на обзавеждане. T-Roc, Life, Style и Airline, който ние имаме за тест в днешния ден, като ценовите нива започват от 29 000, малко над 29 000 и завършват малко над 37 000 евро. Така че цените също са доста сходни с това, което ни очаква. В салона на новия T-Roc отново откриваме пряката връзка с по-високо позиционираните в гамата модели на Volkswagen, като Tiguan, като Tayron, защото обзавеждането от една страна наистина е на много по-високо ниво. Използват се неща като head-up дисплей, например, нещо, което е действително пряко заимствено от по-богато обзаведените и по-големи модели в групата Volkswagen. От друга страна има едно пряко развитие на интересни елементи, като например изкуствената кожа с амбиентното осветление под нея, което дава едно приятно усещане вътре в салона на автомобила. Иначе самите компоненти, които изграждат интериора, също са от ново поколение, като примерно говорим за инфоразвлекателна система с диагонал 10,4 инча при по-ниските нива на обзавеждане и 12,9 в двете по-високи нива на обзавеждане. Такова имаме днес за тест ние. В използването на Volkswagen T-Roc прави впечатление, разбира се, и дигиталния кокпит, много ясен, много чисти са графиките и информацията, която достига до нас. Тъй като T-Roc е наистина автомобил от ново поколение, голяма част от функциите се управляват с гласов асистент, разбира се, има вече връзка и с ChatGPT, така че да можем да получаваме пряка информация от изкуствения интелект. Пространството също е увеличено и благодарение на използването на новата платформа MQB Evo, за която стана дума и която е в основата и на използването на част от останалите важни системи за подпомагане на управлението. Продължавайки с анализа на развитието на интериора, трябва да се отбележи непременно факта, че автомобил вече се предлага с възможност за масажна функция на седалката на шофьора, позициониране в 14 различни посоки, нещо, което действително дига T-Roc още малко по-високо в общата иерархия на изграждането на моделите на Volkswagen. Разстоянието между седалките също е увеличено, за да може дори човек с височина 1,85 да се чувства достатъчно комфортно, както на предния, така и на задния ред кресла. Макар че е слънчево, навън времето съвсем не е толкова топло и в момента се възползваме от важни функции, като подгряването на волана, подгряването на седалките. Като цяло това, което също прави впечатление, е изчистването на детайлите, премахването на доста голяма част от бутоните. Работим с двузонов климатик, като задния ред седалки, хората на задния ред седалки имат възможност също сами да контролират микроклимата около себе си. Много приятно впечатление прави контролера на централната конзола, с който избираме различните режими на движение. Само с притискането му можем да потвърдим, да сменим информацията, която излиза на екрана на инфотеймент системата. Изобщо много улеснение имаме с използването само на един единствен бутон в централния панел. Непосредствено пред него е мястото за безжично зареждане, разбира се, на смартфона, пряката връзка между смартфона и автомобила също е на лице. Има доста интересни специфични елементи в организацията на управлението на уредите на T-Roc, като например чистачките са в лявата страна с преместването на превключвател и включваме там, където са реално и мигачите. Отдясно
превключвателя за движението на автомобила, включването на директна и на задна. Важно е също така, че цялата тази организация е много интуитивна, много бързо се свиква. Когато представихме външната форма и направихме пряката връзка с използването на матричните IQ LED светлини в предната част на колата, стана дума за това, че като цяло обзавеждането на новия T-Roc е на по-високо ниво и това ниво го доближава именно до тези автомобили. Това се отнася в пълна степен и до използването на различните системи за подпомагане на управлението, като правят впечатление някои нови елементи, някои нови системи, които действително заслужават внимание. Примерно възможността на автомобила за смяна на лентата самостоятелно или предупрежденията, които той може да предаде тогава, когато има опасност да отворим вратата в непосредствена близост до нашия автомобил, е друг автомобил или велосипедист. Също така много интересна технология е тази, свързана с движението ни преди кръгово движение или преди завой, тогава, когато скоростта е твърде висока, колата може да ни предупреди, че предстои нещо, което ние трябва да извършим и което би било трудно или опасно с скоростта, с която се движим. Всичко това, разбира се, е обединено в различни програми за сигурност в новия T-Roc. Пакетът Travel Assist, разбира се, включва и много други познати функции, които човек очаква при сядането зад волана на един модерен автомобил. Много важно е да се отбележи, че T-Roc се предлага вече и с функцията Park Assist Pro, който дава възможност при използване на мобилния телефон автомобил в рамките на 50 метра да запомни начина, по който е намерил дадена много тясна обикновено позиция за паркиране и след това самостоятелно да се измъкне, без изобщо ние да сме се качили в колата, запомняйки пътя, по който е успял да намери въпросната позиция. Това улеснява много при паркиране в претъпканите молове, да речем. Зад волана динамиката на автомобила е много приятна, спокойна и в крайна сметка от огромно значение е факта, че T-Roc се предлага с 4-цилиндрови двигатели, бензинови, с много добре разработена хибридна технология, малка хибридна технология, 48 волта, която добавя 14 кВт към мощността на двигателя и 56 Нм въртящ момент. Двигателя, с който се предлага и с който оборудван автомобил, който ние днес имаме за тест, е 1,5 литров, 150 конски сили. Напълно достатъчни, впрочем, за този все пак в някаква степен компактен кросовър, както обичат да го определят и колегите журналисти в Германия. Важен факт е този, че двигателят е много високотехнологичен от гледна точка на самата му разработка. Използва се примерно налягане 350 бара при впръскването на горивото. Използва се управление на цилиндрите, така че втори и трети цилиндър се изключват при всяка една възможност в сравнително по-ниските режими на работа, за да може да се постигне оптималната консумация на гориво, да може той да бъде наистина супер ефективен и затова средният разход е между 5,5 литра на 100 км и 6 литра на 100 км бензин. Така че това е много важна информация за този автомобил, тъй като голямата част от продажбите му са именно на подобни хибридни варианти. Естествено, гамата може да се разширява по-натам и с други различни варианти на автомобила. Но за сега това, което тестваме и това, което има най-голям интерес, разбира се, е версиите с двигателя 1,5 литра. С много внимание към детайла е разработен този двигател, за да се получи кола, която е удобна именно на групата хора, които проявяват интерес към T-Roc. Трябва също така да се отбележи, че цялата гама на новия T-Roc се предлага само с 7-степенна DSG скоростна кутия и аз в момента, тъй като се движим по завой в планината, използвам и ръчното контролиране на предавките с планки зад волана, което е много приятно.
Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Какво мислите за новия дизайн, за новата дизайнерска линия на Volkswagen като цяло? И до скоро!